хора, тук сме в Clash Royale. Ха. Проверявам бързо, че ще ми пуска. О, Инферно Тауър. Както виждате, съм четвърта арена. На по-големия ми профил съм на 8 към 9. Те бързо се дигат купите, ако си добър в играта. Не знам, ще изгрем едно 2-2. Може след това един батъл. Не знам дали знаете, много рано сутринта, 5 часа сутринта е. Защо пускаш на Валкирията скелетона? Значи просто хора, има някои, които просто пускат карти да защитят кулата и не се сещат, че на практика се губят еликсира така. Извинете, чува някакъв страничен шум, знам, че съм малко болен. Така пека. И има се пак удари два пъти. Не трябва да ставате пеката и да удари повече от и хиба, нали? Майко. Тук навсякъде кули заминават. Бързо. Майко! Все едно не мога да играя. Сега, кой по-бързо вземе това? Дайте! Бързо! За малко. Well, bad. Аз съм малко по-слаб клан. Като за четвърта арена не са лоши тия хора. Сега е една нормална баталка. Стига. Колко да се не изчарат? Един. Охото ми за колото направи. Знаете, че много ми говоря, но да се участвам в играта. Имаш 5 лева барбера, как цял забеляза. И Уича директно умря.
Много добро пускане. Айде Николата. Тя мускитарката победи дракона на удра. Ай, стри. Айде, чай малко да свърши работа. По-става скоро. Го. Айде. Добре, че голема скоро. Скоро голема ще изкарах. Ох, пази. Това беше на детското ми пускане. Пирголи, което са правилка производство. Нарочно изчаках за страните. Нищо нямаше да отведа дори да бях пускане. Фастира! Прави, ще такива прави. Пазете Кили Пауъра! Умре. 20 секунди ще издържим. И не. Пускам всичко тук да имат. Нещо тази сутрин много не ми се даде игра. Аз мисля сега да правим другата игра. Малко мазна реклама на Heaven Pool. Нищо. Clash of Clans и Бомбич. Скоро, както някои от вас може би ще знаят, ще излиза и новата игра на Supercell Brawl Stars за Android. И нямам търпение да се сваля. Още ли гледате, има да се обгредва. Както виждате, добре съм развит, не съм за там хол петица. Не знам, защото сега нямам какво да кажа толкова. Предложете ми някоя войска, защото за сега става нападна 10 барберина и 8 миньона. Добри атаки се получават. И билдър хал 4, супер. Телефон кракът, който е трети лево. Поне замета чатана. Пускам ги всичките наведнъж, просто нямам какво да чакам да падне. Айде 50, супер. Това си е добре макснат. Ма сигурно ще има бомбари. Защото видях, че му апгрейнат. Да, ти бебе дракони. Ама печелиме 34%. Ей! Няма видя цялата игра. Аз преди около 5 дни смених базата. Видя как спара тая. И за сега бъдете добре спара.
Не знам то пичиш каква е тази атака, но... Той знае ли, че като пусиш двата бейс дракона наведнъж те не се реагират? Малко да трябва да гледам повече клипа за Clash of Clans. Ама аз ще става да ми спасим. Сега, тук доста често ми се случва от те тук и от те тук да ме нападат. Тук не е нос барбери, тук е някакви джайанти. Но и доста често тук ми пускат арчери, както и тук. Не може да вземат кеноните. Не знам защо. И тук ще направим атака. Сериозно ли? Майко! То е чист макс. Неп. Не. Не. И не. Айде вземете Wizard Tower. Wizard Tower. А, така. Ти трябва някой трябва да ми влезе в Айде, и барберите вече влязоха. Значи просто трети левел барберин или четвърти влезат ли в самата база зад стените, просто може всичко да умре, той е първи левел мортара. Най-големият враг на барберините е мортара и изратава на мисля. Ще ли той бие сплаш? Охо, доста голям год взех, супер. Event complete. Какъв евент бе? А? Окей. Бях го видял този евент, аз мисля, че само че ми намаля еликсира на барбените, джантите и арчерите. Изиграем още една игра и може да върваме към бомбича и ще свършим с клипа. О, то си апгрейдва, оле, тука печера. Нещо. Само че да видя. Колко бомби си не сложил там? Сам то файта. Не знам да не се справя. И те са тук. Всичко в тебе, милион. Давай. Всичко в тебе. Това ще ми се максимум първи лев Firecraft, първи лев Tesla, първи лев Crusher. Трябва да съм максим този човек. Тук този сигурно да сложи ти бомби.
част при трап. Еми да ще имам към бомби, че мисля свършим с клипа. Малко пак базна реклама на Хевън. Да. Ко? Айде. Ако ме питате дали всеки път взимам джемове, не е така, защото последния път, когато си взех, нямах много дърво и сега ми трябва повече дърво. Защото си апгрейдвам резиденциите и повечето всичко си апгрейдвате сега. Добре. Тук нямам кой знае какво за показване. Всичките въобще не могат да ги бият. Тая база как ме завладяха, пред тауъра обхваща доста голям район, както и той. Тук навсякъде наредени минута, моята войска не може да стигне до Headquarters. А пък тая радара е съвсем ограден, машингън хваща от всякъде, той е пък гората, а стай пред таурата дойдете ли тук край. Кой? Четвърти Headquarters. То, мисля, са промдова такова, да видим какво ще стане. Ако някой знае как се играе, мога да ме обвинява, защото тая игра, последния като ти бях играл, сигурно беше преди цяла година. Отскоро си я свалих. Морта е доста големи жирите. По него да се отървете. После съвсем спокойно може да видите Headquarters. Така? Към него. Да стане по-бързо работата. Знам, нали, някои от хората, които по-забелязват, в началото бях казал, че към 5:30, ето, ако не ми вярвате, горе може да се види. Ай, по-бързо, бе. Някой път, скоро, като свърши лятото, един приятел ще ми изпрати Майнкрафт. Някои хора може да се радват, други не. И също септември месец някъде, когато излезе Brawl Stars, видели в една вълна се стане. Просто тази игра толкова много ютубери се вижда да играят, които или играят или Supercell. Мисля това да е от клипа. Виждам до другия път.